Звучи доста балканско. Дай. Ма няма... Аз да ги поделя една на друга, поне да стане нещо друго. 2 страни бази. Пайса да не заспоря. Да го изложа. Дай, кажи, ние си на лато. Моля ли си? Или са задавани? Тук са... Вие майка сте се още автор. Да. Какво трябва да стане? Няколко дена. 7-8 града. Като саундтрака на Принц на Персия. Беше хубав филм. Не, много ме хареса. Кой? Принца на Персия. Беше много... Защото ние като бяхме в киното майна, че беше много хареса филм на мен. Все още четири. Другите хора в киното бяха галени, никакъв шанс да ги спечели с филм. Гален, никто. Галени никакво бяха. Кой да спиш в какво да гледам Принца на Персия? Ние го гледахме, ама не знам дали сме. Не се сещам дали бяхме заедно, но беше добър, да. Не, беше много хубав филм. Беше много приказен. Аз обичам да